И Коста хора. Точно сега. Добре. И Коста хора. Аз съм Детов. И днес ще правим чест опенинг на Clash Royale. Този път няма да бъда с музичка. Просто и така. Нали, ще си говоря, ще чувате моята реакция от картите, които ми спадат. То не ще ми спадат много хубави карти, не. Най-много от Free Chest ми спадат Legendary или от Crown Chest, или може би от Giant Chest. Но да, днес съм приготвил два Silver Chest, два Free Chest, един Gold, един Giant и един Crown Chest, както можете сами да забележите. И накрая на самото видео ще лефна този клан и ще влеза на един друг приятел клана. Така, нека директно започваме с самото видео. Както повече от вас знаят, Silver Chest са най-гадни, така че нека започна с тях. 45 голд, един бомбар и 8 арос. Така. 55 голд. Една мускетирка, една 3 мускет с карта, която е хубаво. Сега фри честовете. 70 голд, един барбериан хът и 8 арчери. Другият. 70 голд, един скелетон, с 2 ми остават и 8 миниона. Така, сега голд честа. Какво ще ни спадна от него? 152 голд. Добре, налъкнах Royal Giant, който е 2 Royal Giant. Мога да го обредна директно. Елит Барбериан, който е хубаво, защото искам да ги дигна много. Нормални барбериани и Rare карта. Фърнес. Добре. Така, само да проверя нещо. Значи Crown Chest 58 карти, Giant Chest ми гарантира 23. Добре. Само това искам да видя. Така, значи Crown Chest сега отваряме. 418 голд. 3 джема. Добре, джемата са хубаво нещо. Мега минион, супер. 22 арчерки. Вау, едва ми се падна и вече го напълних целия. Така, 30 Royal Giant и сега би трябвало да ми спадна още една Rare карта. Да, това е Fireball. Така, вече мога да събера и за другия Crown Chest. Ами, добре, само да... Защото ме раз... Падна ми се Dark Prince от Clan Battle Chest. Съжалявам, че не снимах просто без да искам да направя. И между другото си успел да излиза след 7 дни. Ако не сте забелязали вече. Ето ги. Само видим на коя арена ще бъде. Той е някъде на първите арени. Да, той ще бъде на 10-та арена. Добре, и нека продължаваме към най-големия чест тук. Само имам зад. Така, нека да го отваряме вече. Стига сме се бавили. 1161 гол. 45 елит барберин, супер, мога да ги дигна. 23 мега минион, супер, и тях мога да ги дигна. И сега ще ми спадне епик. Не, 164 Royal Giant. Колко много. Яко апгрейд тук. Яко апгрейд. Опа. Така, само апгрейд на картата и ще приключа с видеото. Не знам как се чува на самия клип, понеже тук при мен в момента, нали, е тихо, обаче като видя видеото е адски силен звука, в смисъл 2 или 3 пъти по-силно е от колкото в момента. Имам ли някоя карта за 150? Да, имам. Така. Governor Barrel 2000. Lightning и Xbox. Така. Добре, хора. Мисля, че това беше... Добре, нека да направим поне един friendly battle. И ще спирам с видеото. Този е 6-та арена. Гладиатора. Така. Принт отзад. Стартираме. С една... Не. Прецакваме. Добре, Ice Wizard.
Зап, бързо. Добре, няма стане. Паша от тук, понеже той още продължава. Така, тук може би Елит Барберинките. Не, пеката. One shot на Ice Wizard. Добре, с Fire Spirit и с такова. И с Rage. Да. Това не стана. Това не стана изобщо. А така, както Ice Wizard не може да one-shotва скелетон, не е никак хубаво. Добре. Може да пусна Елит Барберианите и да си приготвя запа. Или... Нека да направим така. Елит Барбериани. Въобще не пука за балона. И Рейдж спел. Ама трябва да ми пука. Без значение, че Елит Барберианите за мен. Добре, тук ще използвам зап. Така. Добре, направихме доста димиш с тази атака. Надявам се сега да ме остави да го атакувам с принца, обаче тук ще трябва да се защитам с Елит Барберинки. Дай сега. Принц. Такова Fire Spirit и Рейдж. И зап, бързо. Не стане. Няма дори да стигне. Елит Барберини. Опа, тук трябваше да пусна Ice Wizard. Бързо. Добре. Има малко време. Давай. Зап. Не. Добре, нищо. Мога да го взема. Пека. Зап. Не. Well played. Няма. Добре. И заминавам си. Вау, на колко е малко. То 100% има Fireball или нещо. Не трябва да пусна пека. Накосъм съм. Зап. Бързо. Губя. Добре. Така, често опенингът се превърна в кратък батъл. Няма смисъл да реквествам карта. Така. Мерси за Елит Барберинките. Добре, още 3, ако може това се махне. Така. Лев към от клана. Да. Friends. Само номера. Така. Добре. Как се казва? Ghost Company. Не крейда. Така. Стига де. Ghost. Така ли беше? Ghost Company.
Така. Ето го. И добре, няма място в клана. Добре, ами ще вляза някой друг път. Така, добре хора, благодаря, че ме гледахте. Това беше от мен за това видео. Дайте лайк, абонирайте се за моя канал, за да ме следите всеки ден. И чао!